Хей, знаеш ли, че има една малка свещ, която върши големи чудеса? Не е обикновена. Не е просто за аромат. Не е просто за романтика. Макар че и това го може. Тази свещ се топи, но не просто така. Топи се в нещо вълшебно. Малко по малко се превръща в топло ароматно масло, което направо гали кожата. И тук идва интересното. Тя не пари, не лепне, не дразни. Напротив, сякаш ще шепне: я да видим колко кадифена мога да те направя днес. Правя ги сама с натурален соев восък, биоразградим и нежен. Добавям козметични масла с божествени аромати. Има ги във ванилия за моментите, когато искаш уют, като одеялце, шоколад за душата, жасмин за онези, които обичат цветя, но и мистерия, мед и мляко, носталгия и нежност в едно. И още кокос, шоколад с портокал, черешев шоколад, шоколад с мента. Ама стига, че ще огладнеем. Нанасяш и усещаш как ръцете, лактите, петите и дори ногтите ти благодарят. Да не говорим за аромата. Понякога хората просто ме спират и питат: какво уха е така? А аз само се усмихвам и не издавам тайната. Ако си любопитна, питай. И да знаеш, тази свещ е дребна, ама носи повече грижа, отколкото цяла спа процедура. Само казвам.